Тук сме в района за козметиката. Мариана току-що си купи от тук. Купих един лак за ногти и една пила. И е така, като има изкарани кашони отпреде, това се казва синхуа или означава на стока, която могат да продадат по една бройка. Иначе всичко другото е по поръчка и не дават по една бройка. Това е момичето, си хапва, което продава. Двете неща заедно не ги дадаха за един лев общо, зато да се купи една бройка. Наедро, даже не знаем и колко струва. Сега ще питаме наедро колко ще струва. Чега руго май пифа, тоже очина. Да, да, Солян. Пита какво количество, казвам за голямо количество. Изглежда приятно червено, между другото, на живо. Тук има някакви златни... А тук има и ногти някакви, даже. Тук има някакви като бижута направени, такива. Тя сега смята колко би струвало това, ако е наедро. И няма да купуваме, но питаме просто да загубим времето. А тя даже звъни. Това, което се продава, ето това гел. Когато правиш ноктопластика, слагаш това гелче отгоре и се слага в една лампа да се изпичат ногти. Ето тук има различни цветове. А сега ние В момента не говори на китайски, говори с някой, го пита на някакъв друг език, на някакъв диалект. Разликата е колкото от българския до английския. Тук има всякакви четчици. Естествено, не са зарисувани. Даже една айфелова кула се сложи тук. Малко ногти. Сега ще ми даде цена колко ще струва този модел, който е тук. Мариана тук нещо се забля по нещо друго. Тук има различни декорации, които се лепат върху ногти. Различни камъчета. Троче, го май пифа. You want this pack or this? Чекай. Чекай. Пита какъв какво опаковане. Аз нарочно казах това, това е по-евтиното. Колко показва 0,6 юана. Мейджин, троче? Мейджин имаше хори шукаса. Лиудиан сан. Лиудиан сан. Питаме в центове, да чукне колко шесто. Това е... 9 цента и половина. Може би около 15 стотинки. Излиза да си купи човек в такава опаковка. Е такова нещо, което е голямо. Янда, тъбота. Ако е същото нещо. Същия лак. Това би трябвало да има прилична наценка. Това в България дори на лев и половина да се продава шишенцето. Със сигурност търговец ще има 10 пъти печалба в продукта. Чао, всичко добро.